Това е разликата между кружка за 5 лева, кружки за 50 лева, ледове за 200, ксенон за 300 или пък лупи за 400. Като почваме с обикновените халогенни кружки, плюса на тях е, че навсякъде може да си ги намерите. Където и да ви изгори, на всяка една бензиностанция може да си ги намерите и просто са възможно най-евтиното. Оттам вече като апгрейдаме на високия клас халогенни кружки, като тези Osram Nightbreaker, те са на същия принцип като другите, но светът една идея по-силничко и сената една идея по-бяла. Вече като почваме след системите, там варират от 20 лева до 500 лева, както се казва. Тук е много важно да си ги взимате от правилното място и за вашата кола. Ксенон кружките. Тук много коли идват фабрично с тях, много трябва да се внимава, защото и те са като ледовете. Може да си вземете ефтини заместители, няма да светят толкова добре, може да ви изгорят рефлекторите, както е в някои случаи, а пък скъпите, както се казва, са си скъпички в края на деня. Или пък за тия, които търсят най-доброто като цяло, това са новите билет лупи системи. Може да се интегрират на почти всяка една кола, така че ако искате да си вземете едно такова или който от другите апгрейдове, винаги може да ни пишете и на нас, и на момчета от Макаши, да ви помогнем да изберете правилната кружка за вас.